мен лично ми се иска да летим на нов самолет. Независимо от типа на самолета. Аз съм реалист. Такъв самолет скоро ние не можем да имаме. По няколко причини. Финансовата няма да я коментирам, но знаете, че там тази програма за JSF закъсня като реализация на производство. Така че България и да иска и да има възможности, по-рано от 10-15 години не може да бъде включена в доставките на този самолет.